Добро ден, се завръща след рекламите. Време е за една изключително важна тема. Фармацевти обявиха, че започват протестни действия заради новите правила, по които ще работят със здравната каса, инициирани от Министерството на здравеопазването. Припомняме, с тях отпада ограничението за отпускане на три лекарства с една рецепта. Фармацевтите не са против тази промяна, но са притеснени заради намаляването на приходите, които ще имат за обработка на рецептите. На 4 юли няколко аптеки в страната ще прекъснат своята работна дейност в кратък период, знак на протест. Кои аптеки няма да работят? В студиото сега е Аделина Любенова, председател на инициативния комитет на фармацевтите, а по Viber включваме Пенка Георгиева, председател на пациентската организация Заедно с теб. Здравейте и на двете. Благодаря, че приехте поканата. Добър ден. Добро утро. Госпожо Любенова, дайте да започнем с вас, за да обясним какъв е проблема. Сега, вие тук ми дадохте една наредба, проекта на наредба, за който всъщност говорим. Не знам камерите дали може да го хванат. Нашите зрители могат да видят колко изменения има всъщност тази наредба през последните няколко години. Мога да, да цитирам. 2009, 2010, 2016, 2018, 2019 и 2021, миналата и по-миналата година. Очевидно нещо се случва в тая наредба. Очевидно никога не е властта не е доволна от нея. Кажете ни обаче сега какъв е проблема. В целия сектор нещо се случва. Кажете ни какъв е проблема за вас сега. Проблемът той екзалтира още от края на октомври миналата година, когато Министерство на здравеопазването реши, че трябва много бързо да влезе електронизацията в сектора на аптеките. И така много набързо, без да се правят пилотни проекти, без да се менажира цялата тази дейност, се опитаха, ако си спомнят още с електронните рецепти, които се отпускат за антибиотици и за лекарствата против диабет, така да се започне тази електронизация. И може би тази промяна е също в такава насоченост, електронизация. Само че фармацевтите, както и лекарите, все още не са подготвени не защото са против този процес. То естествено ще помогне на дейността, ще даде доста статистика, наблюдение, къде, какъв е пътя на таблетката. По-скоро системите, с които се налага да оперират здравните работници, нямат комуникация помежду си. Не е изградена такава, която да е сигурна, постоянна и така нататък. Да се върнем на темата с въпросната наредба. Първо, нямаше никаква прозрачност. Изведнъж, точно както през април, в един момент на аптеките беше казано, че трябва да включат лекарствата за сърдечно-съдови заболявания да бъдат 100% реимбурсирани, а пък съответно да нямат наценки аптеките за тях. Така и сега се обяснява как няма достатъчно средства за това да бъдат покрита, да бъде покрита въпросната такса на тези рецепти. Ние питаме, защо? Защо по средата на годината се правят такива промени? Чакайте сега, не става ясно. Какво означава да не бъде покрита тази такса? За каква такса говорим? Защо не се покрива? До момента покриваше ли се? През април настъпи една промяна. Тя беше инспирирана от правителството на Денков. Тогава излезнаха и казаха, че лекарствата за сърдечно-съдови заболявания ще станат безплатни, ако си спомнят. Всъщност това не беше така, защото безплатни са най-евтините лекарства. Безплатно в държавата няма, по принцип, винаги го плащаме по една или друга форма, но това е тема на друг икономически анализ. Така, и аптекарите нямат право на наценка върху тези лекарства. Оттам каста предложи да заплаща по 5 лева на всяка една отпусната рецепта от фармацевти, вместо да има наценка. Само че това беше направено доста насляпо, доста набързо. Все пак беше април. И сега се оказва, че парите за тези такси на фармацевтите не достигат. Тоест до средата на този месец те ще бъдат изчерпани. Говорим за едни 45 милиона. Защо? Защото не са заложени в бюджета. Бюджета беше прият в началото на годината. И ето промяната. Нека да чуем и мнението на пациентската организация и се връщам обратно за вас. Госпожо Георгиева, какво е мнението на пациентската ви организация по тази тема? Виждате ли проблем? Ние,
Да, ние като пациентска организация в никакъв случай не може да подкрепиме затварянето на аптеки и ограничаване достъпа на пациентите до медикаменти, до получаване на тези средства за тяхното лечение. Както и изключително така неморално е извиването на ръце от страна на Българския фармацевтичен съюз с заявлението, че видите ли, аптеките са готови да се откажат от договор с национално здравноосигурителна каса. Българският фармацевтичен съюз винаги е излизал с идеята, че те са за здравни политики, за фармацевтични грижи, а тук се вижда една тенденция за, така да се каже, един търговски механизъм, една борба за търговска наценка или за търговска такса, и наистина това е изключително притеснително. Аз бих искала да попитам следното, тъй като до април месец, преди да влезат прословутите лекарства за сърдечно-съдови заболявания 100% да бъдат заплащани от касата, са се отделяли средно месечно по информация от Националната здравноосигурителна каса около 3 милиона и 200 хиляди за тези 5, прословути 5 лева. Тази такса на аптеките. А от тогава се отделят по над 7 милиона и 600 хиляди. Питам аз, защо фармацевтите, защо аптекарите не затвориха аптеките, когато повече от два пъти им се повиши доходът с тази сума, и мисля, че е доста некоректно също така. Би трябвало в публичното пространство да се излезе и с тази цифра. За 2023 година имаме над 34 милиона бюджет за тези такси, а за 2024 над 46 милиона. Това означава и 11 милиона повече. Нека да получим отговор. Задавахте въпрос, нека да получим отговор от госпожа Любенова. Наистина ли от април има двойно увеличение на цените? Аз нямам такива цифри, не разполагам с такива цифри, но тук полемиката не искам да си измества в противопоставяне на пациентите, защото, както и госпожата каза, ние винаги сме поставили на фокус пациента. Тя го каза по-скоро иронично. Ами да, само че някак си не приемам тази ирония, защото тук не говорим за това, че фармацевт е против пациента. В никакъв случай никога не е бил. А и тук не говорим и за пари дори. Тук говорим за това, че в един момент аптеката като здравно заведение се поставя като, как да кажем, като някакво лечебно или здравно заведение, при което едва ли не е фармацевта, не трябва да получава никаква такса. Аз ще отговоря последния начин. Рецептите се изписват от лекарите, не от фармацевтите. Ние обслужваме рецепти. Така че дали са били 3 милиона, или са били 7 милиона, или са били 9 милиона, това трябва като анализ да направи касата. Въпрос... И още нещо. Ние знаем, че България е на първо място по тази заболеваемост на сърдечно-съдови заболявания. Така ли ще се контролира? Така ли ще се намали тази болестност? Като се реимбурсират с 100% най-евтините лекарства, не трябва ли да се направят профилактики? Не трябва ли да се направят скринингови програми? И ето тук ние подаваме ръка на всички пациентски организации, искаме заедно да ги направим тези дейности, така че наистина да има ефект от цялата тази история с високата болестност, а не с такси, а не с наценки и така нататък. Въпрос към госпожа Георгиева. Разбира се, аз съм напълно съгласен с вас, никой няма интерес от това аптеките да спрат да работят с здравната каса. В същото време не е ли напълно логично те да искат да получават някаква печалба върху своята работа? Там работят хора, те инвестират пари, те са търговски дружества, които, разбира се, че трябва да работят на печалба. Звучи изключително логично. И когато си обещал нещо на един бизнес, да му го отнемеш без никакви обяснения, звучи малко странно. Защото нямало финансови средства, всъщност това е обяснението. Значи от април до сега заплащането за тези медикаменти се увеличило над два пъти. От 3 милиона и 200 хиляди средномесечно на 7 милиона и 600 хиляди. Добре, нали говорим тук нататък, че ще спре плащане? В никакъв случай.
А и слушайте ме, ако обичате. Промяната на наредба 4 в интерес на пациента. Тъй като се осигурява едно комплексно лечение, всички медикаменти, от които се нуждае, могат да бъдат изписани на една рецепта. И по този начин по-лесно лекарят може да внимава за взаимодействия между лекарствата, защото знаете, че някои лекарства не трябва да бъдат приемани с други. Аз имам болен родител и знам колко е трудно от един лекар една рецепта за едно заболяване, от друг лекар друга рецепта за друго заболяване и ходя, се връщам при първия лекар, става въпрос за инсулт, се връщам при първия лекар, за да питам дали може рецептата от втория лекар да се комбинира с рецептата от първия. Затова смятам, че предложението на Министерство на здравеопазването за комплексно лечение, за изписване на всички лекарства на една рецепта е изключително в интерес на пациентите. Но това, което сгреши Националната здравноосигурителна каса, е, че не направи анализ, че въвежда този механизъм в средата на годината и създава това напрежение. Но смятам, че фармацевтите трябва да бъдат справедливи и търпеливи, защото техните средства са се увеличили в този период и това, този анализ не трябва да бъде пренебрегван и да бъде, така да се каже, неглижиран. И мисля, че сега започват на есен преговорите за националния рамков договор за следващата година и всички и фармацевти, и институции трябва да се подготвят с един добър анализ на приходите и разходите, на ползите за пациентите и нека наистина пациента да бъде в центъра, защото ние, освен че страдаме. Нека да получим отговор. Докато вие говорихте за тази единна рецепта, тук в студиото госпожа Любенова каза, че вие не сте съгласни. Да, не сме съгласни, защото това обединяване на всичките тези лекарства до 10 или там колкото ще бъдат на тази рецепта, ще накара много пациенти да обикалят от аптека на аптека, за да си ги намерят. Много са малко аптеките, които биха могли да обслужат една рецепта. И тук също говорим и за нещо друго. Представете ли си в тези жеги да тръгнат болните хора и да обикалят и да си търсят защо? Лекарствата? Защо ще тръгнат да обикалят? Защото... Моля само да не ме прекъсвате. Госпожо Георгиева, след малко се връщаме към вас. Да. Защо? Защото сега, за да оптимизира целият този процес и да не се отпускат или да не се изписват по-точно лекарства на една рецепта, т.е. да паднат тези 5 лева, защото там идва цялата истерия, те искат да обединят няколко заболявания на една рецепта. Представете ли си кардиология, ендокринология и така нататък на една рецепта 9 позиции. Ами няма да ги намерят в... Но за да платят за тази рецепта един път 5 лева, а не да ги платят няколко пъти за рецепта. Ето това е цялата оптимизация, което звучи доста грозно. Наистина не са направени анализи. И още нещо по отношение на протестите. Значи тези протести не са за да се затворят аптеките, а по-скоро да се обърне внимание, да се фокусират институциите върху дейността на тези здравни заведения. Те ще затворят от 2 до 4 в най-топлото време, символично. Последен отговор от госпожа Георгиева и се връщаме за последни думи от вас. Госпожа Георгиева, отговор. Наредба 4, фармацевтите услужливо пропускат факта, че наредба 4 урежда трудностите при взимането на лекарства. Първо, тази рецепта ще може да се изпълнява в рамките на 3 дни. Тоест, ако някакво лекарство липсва, то може да бъде доставено. Много моля да ме изслушате в същата аптека. Освен това, ако пациента се откаже от тази аптека и вземе един медикамент, той вече ще има право със същата рецепта да отиде в друга аптека и да си вземе другия медикамент. В момента тези пациенти, които са с хронични заболявания, много често ходят в една и съща аптека. Това, което те ми съобщават, ето сега с комунална... Май, имаме технически проблем. Госпожо Георгиева, чувате ли ме?
разпадна се връзката, за съжаление. Добре, последен въпрос към вас, госпожо Любенова. Разбрахме горе-долу какъв проблем. Моля ви, кажете ни чисто от към гледна точка на потребителите, кои аптеки няма да работят, за какво става въпрос, кога ще спирате работа с здравната каса? Да, благодаря. За съжаление, не можахме много добре да изясним проблема, но сега, кои няма да работят? Ами почти от цялата страна аптеките ще застанат през здравната каса от 2 до 4 часа след обяд, за да покажат, че те не са съгласни с така наложените промени. Нашата идея е следната. Нека да се преосмислят тези промени, да не се бърза. Да се намери един справедлив изход от цялата ситуация, да се запази сегашния модел, да се направи една равносметка и при лекарите, как трябва да се изписват тези рецепти. Защото всяка една промяна, както видяхте, тя не се след това отлага. Тя си остава. А дали е ефективна или не, кой ще каже? Пациента. Добре. Тоест, нашата идея е да не се противопоставяме по този начин. Наистина всички да помислят, защото фонда какво е? Фонда трябва да обслужи интересите на пациентите и на контрагентите си, лекари и фармацевти. Много ви благодаря. На гости ни бяха Аделина Любенова, инициативен комитет за фармацевтите в България, и Пенка Георгиева, пациентска организация за теб. Говорихме си за новият проблем, който създаде Министерство на здравеопазването с промяната на наредба 4. Очевидно има проблем между фармацевти и между пациенти. Очевидно Министерство на здравеопазването отново не си е свършило работата, отново без обсъждане, отново поредните промени, които създават напрежение в сектора. Надяваме се това се промени. Съвсем скоро ние продължаваме следим темата, защото очакваме протестите на фармацевтите от 4 юли. Сега рязко сменяме